Нещата около Гоце Делчев за българската историческа наука са ясни. Дори и вчера аз имах възможност в разговори в Скопие да кажа, че историците няма да кажат какъв е Гоце Делчев. Те могат само да потвърдят или да отрекат онова, което той самия е казал за себе си, за своето семейство, за средата, в която е израсъл, за тази общност, чието интереси го вълнуват и за, на чието интереси той посвещава живота си. Така че различията са тук фундаментални. Ние искаме да разглеждаме Гоце Делчев като личност в неговото историческо време, а не от гледна точка на едни проекции, които вече излизат извън чисто историческото изследване, извън историческия поглед, кореспондират по-скоро с едни късно създадени образи в конкретна политическа обстановка. За нас това не е продуктивният подход и най-малко може да бъде смятан за модерен, за съвременен. Тук са разминаванията ни с колегите.